кой е извършил жестокото шесторно убийство в Нови Искър. Снощи от МВР и прокуратурата категорично отхвърлиха версията да има самоубийство на някой от шестимата. Основната версия, по която работят разследващите, е именно убийство, като се проверява и бизнеса на две от жертвите, Неделчо и Кети. Повече по темата ще разберем сега от колегата Ива Милорадова, която е в Нови Искър. Здравей! Добро утро, Яна. Добро утро от Нови Искър. Както и ти каза, вчера бе намерена и шестата жертва на убийството, което беше констатирано пък предния ден при вечер. От МВР вече са категорични, че не може да става дума за самоубийство при нито една от жертвите. Работи се по версията за убийство, като все още не е изяснено дали става дума за един или повече нападатели, които са извършили дръзкото престъпление. Това, което можем да кажем, е, че разследващите се насочват и върху личните, и към личните отношения на всички от убитите, като особен обект на интерес е бащата Неделчо и неговия бизнес, защото за момента е установено, че явно човек се е занимавал с кухи фирми, които може би и са източвали ДДС, така че те разследват дали това няма връзка с шесторното убийство. Друго, което можем да кажем е, че и след вчерашния втори оглед в къщата, която се намира малко зад нас, не беше установено оръжието или оръжията, ако са повече от едно. Така че то също продължава да се търси. Вчера на нов брифинг от МВР и СДВР и прокуратурата, както и главният секретар, определиха убийството като много дръзко и жестоко. А повече от това, което органите на реда са установили, вижте в следващото видео. Касае се за изключително тежко престъпление, извършено с изключителен цинизъм, изключителна дързост. Лично би го определил като престъпление без аналог, поне в най-близката ни история. Става въпрос за шесторно убийство. Категорично в момента, още сега, изключвам пред вас версията за самоубийство на някой от участниците, на някои от убитите. Категорично става въпрос за убийство на 6 човека. Всички са убити с огнестрелно оръжие, с множество изстрели. Към момента все още не сме установили и намерили оръжието на убийството. Към момента основно проверяваме дейността на убития Неделчо, свързана, като така има информация, че той се занимава с търговска дейност, включително и с фирми, които така наречете кухи фирми, които чистят ДДС. Продължаваме в тази посока. Също така изясняваме, знаете, че те отскоро са придобили имота, който се намира в Нови Искър. Установяваме и начина, по който е придобит имота, бивши собственици на имота, проблеми свързани с придобиване на имота, така че всички останали версии, като изключим тази, която ви казах, продължават да бъдат актуални и се работи по факти, които всяка една от тях, до отпадането на всяка една от тях. Работи екип на Института по психология, който се запознава с обстоятелствата и фактите по отношение на жертвите, по отношение на нараняването на телата. Всички тези неща се преценяват и ще бъде изготвен психопрофил на евентуални извършители. Убийствата са извършени в новогодишната нощ. В нощта на 31 срещу 1 януари. Това е времето на настъпване на смъртта на всички. Повече подробности наистина и точния час на смъртта на всеки един, за да можем да определим кой е убит първи, кой е убит последен, ще уточним след приключване на съдебно-медицинските експертизи, които ще ни дадат именно тези данни. Към момента нямаме заподозрян от близките. След като екипът ни се натъкна на издирвания джип на семейството, нещо, което видяхте ексклюзивно и наживо в ефира на канал 3 вчера, и докато в къщата тук в Нови Искър се извършваше и повторният оглед на светло, в кладенец на километри от дома и бе намерено и убита 44-годишната Кети Кюхова. В периметъра на отцепения там район беше намерено и захвърлено тефтерче, което може да се окаже ключово за изясняване на мотивите за тежкото престъпление. Много детайлно от МВР, пък вече, както споменах,
споменах, се вземат с бизнеса на бащата в семейството, както и как разкриването на това, как са придобили злополученият имот, в който мъжът загуби живота си, заедно с сина си, доведената си дъщеря, неин приятел и бабата на момичето. А това, което се разбра още за случилото се, тук е, че в дома на Неделчо са намерени 30 гилзи, т.е. поне толкова изстрели са произведени в нощта на убийството, за която от МВР вече са категорични, че е била именно нощта на 31 декември срещу 1 януари. Друго, което можем да кажем, е, че преди година и половина са закупили тази къща тук и именно за това се разследва откъде са имали средства за нея. А иначе, това, което е показано обследването в самата къща, е, че на първия етаж в нея са намерени именно Неделчо, неговия син Георги и бабата на Нанси, като главата на семейството е бил застрелян с над 10 изстрела, а в детската стая на горния етаж е било открито тялото на Боби Иванов, приятел на Нанси, убит с 4 изстрела, тя съответно също застреляна в съседно помещение. Всичко това ни беше разказано вчера и от жител тук на Нови Искър, който участвал в огледите, но сега тази информация вече е официално потвърдена от МВР. Последна, както вече ви споменах, беше намерена в кладенец на няколко километра от къщата и съпругата Кети, кучето на семейството, също е убито. А в търсене на убиеца или убийците, МВР продължават с разпити и експертизи, като последно са били повикани и бившите собственици на къщата, защото има нещо да се изяснява относно спорове около сделката за закупуването. Проверява се алибито и на бившият съпруг на Кети. От МВР все пак нямат за подозряни към момента, включително и сред близките на семейството. Експерти от Института по психология към МВР пък изготвят вече и психопрофил на извършителя или извършителите на зверското убийство. Не се очакват и последните разкрития от страна на МВР, СДВР и прокуратурата. Следствените действия и издирването също продължават. В търсене на още детайли около тежкото престъпление и евентуалните причини за него. И ние ще останем тук за следващи включвания. А това, което мога да кажа за обстановката към момента, е, че вече не толкова голяма територия около къщата е отцепена. Отново има полицейски коли, отново има полицейско присъствие. Ние ще се опитаме да се приближим повече до дома, в който се случи петорното убийство или може би шесторното, ако и жената също е била убита там, предстои да разберем. Така че оставаме на терен и в следващите новини отново ще се включим, за да ви разкажем и най-новото около случая. Колеги, към вас. Благодаря ти, Ева Милорадова, на живо с подробности за това, че продължава разследването на жестокото шесторно убийство в Нови Искър. Продължаваме с останалите теми от деня. Софийският университет Св. Климент Охридски ще започне протестни действия.